камео мимо. Но старенький винарь уж не знаю. Beş deli o. Yarısal sarnesi o. Bas. Viva omnis, seca meu viva. Gostari que binários te vão. Se existis com o vinho e contigo. Пео, поздрави ги се нещо хубаво. Що ще си в Фитнес? Поздрави го Гого. Нещо за Гого да кажеш. По принцип никога не си го обижда. Гого, не си го обижда. Гого, виж колко пари ти изгледа седмица сме заедно по-пред. Дай, копиле! Мамо, с дачко! Мамо, заедно на нашата сватба ще ме издат... Дарка оркестър, бле. Заедно сме копиле! О, е! Пусни нещо черно, брат! Мъж ли? Пусни цигански черно! Не цигански черно! Давай, давай, дали! Искам да деса малко е! Искам да деса! Айде, копите! Знаеш колко може да е точката при мене, брат? Айде, копите! И още една жена обаче няма да кажа, брат, защото не снима. Айде, брат! За деда, тя да не говориш? Не! Той говори за майка си! Да, за деда! Не е вярно това! Заклевам се в честа на майка ми! Пео! Не! Ти да ще е обичи чуда! Кой че ще бъдеш бити бъдеш? А? Хакам го на баба бабка! Го на баба му надежда бабка! Ти ставай! Не знай, че аз съм на такъв ръстав няма! Ставай! Айде на майна! Айде на майна! Айде на майна! Стан да денеси ме копиле. Дай ма натки, говори малко ма копиле, мопер. Айде копиле, мопер. Нещо коте сома кутру мо мамо дели на мамо шулю дала коте поте слово шело мамо на начала сума сума шуша чена шти си дава мама та брати шти дова е мама като стука ти ема ти на кая ти чела тушка ти са мен кучи ти ема ти кра бухере я ту на фабриши Let's go!